Полтергайстите не били чак толкова жестоки. Главно нанасяли някакви материални щити или просто дразнили хората, като почукват по вратите и стените. Семейството смятало, че ще се размине с тези неща, но за жалост не познало. Първоначално полтергайстът преследвал Филип, но после се прикачил към Даян. Една вечер той започнал да я дърпа по стълбите, след което видяли, че има и нещо като ръка на врата. По-късно дори се опитал да го души с електрически кабел. Най-интересното е, че съседката Карл, която била медиум, потвърдила тези истории пред полицията и дори кмета. Според нея, този полтергайст, наречен Фред, бил около 1,65 м висок. И също така искал да направи всичко възможно, за да накара който дойде тук да живее, да изчезне веднага. Ще видим дали това ще се случи с нас. Може пък да се наложи да спим и в колата, която ни е паркирана отвън.